И един ден ще погледнеш назад и ще осъзнаеш, че не е било едно голямо решение, което е променило всичко. Беше тихата отдаденост, която си поел към минутите си. Изборът да четеш, вместо да превърташ, да планираш, вместо да се луташ, да действаш, вместо да отлагаш. Никой не аплодираше тези моменти. Никой не ги забеляза. Но те забелязаха резултатите. Те забелязаха растежа, увереността, дисциплината, напредъкът. И това е красотата. Светът вижда резултата, но само ти знаеш, че е изграден в малки, невидими джобове от време. Затова не подценявай минутите си. Овладей ги и ще овладееш живота си.